Снимам. На ръката ми се спусна. Айде, миличко, айде. Върна се. Ете, захапа главата на Сафрида. Пусни го. Пусни го, така. Така. Това е. Това ще го Шоу. Шоу. с... То стана. Сакулата. Захапа го много яко и аз в последния момент го пуснах и тя вече се го глътна. А кулката е мой човек. То си го още. Да. Айде стига.